Здравейте! Бъдни вечере, а вие гледате предаването "Здравето в кадър". Да обичаш себе си. Това не е егоизъм, това е висша форма на духовно прочистване, казва Луис Хей. Творбите й промениха живота на милиони хора по света. Нейната книга "Излекувай живота си" е преведена на 32 езика. Практическите методи на Луис Хей се основават на обширен материал, събран през периода на изследване на различни причини на заболяванията, а също така и на личния опит. Нейният метод помага на хората да открият своя творчески потенциал, да се освободят от страховете си, да се преборят с душевни и физически недъзи. В България първият сертифициран методист-учител по системата на Луис Хей е Татяна Рачева. По образование тя е магистър по музикална педагогика и дълги години е преподавала пиано. Самата тя се е излекувала и променила благодарение на метода на Луис Хей и твърдо вярва, че животът на всеки човек е единствено и само в неговите ръце. Основата на метода на Луис Хей, това е действително умението да приемаме и да обичаме себе си, такива каквито сме. Основата на нейното учение е заревно като във всички духовни учения, как да променим себе си, как да намерим щастието, е на свещена книга Библия. Умението да приемаме живота такъв какъвто е една много велика мъдрост. Респективно, умението да приемаме себе си такива каквито сме и със своите прекрасни качества, защото всеки от нас носи и изпълнен с добрина, светлина, любов. И във всеки един от нас има противоположната страна. Това е нашите противоречия, нашите недоволства, възмущения. Светът така е устроен, че ние живеем в едно цяло, което се разделя на тази биполярност. Тъмната страна и светлата страна. И в физика, и в нашето съзнание, и в нашата душа, в нашата психика съществуват тези противоположности. И тъй като човечеството предишните 2000 години беше ориентирано повече към едната страна. Или трябва да си много добър, или трябва да си много лош. И се развивахме в тази посока. Едностранчиво, т.е. ние сме изгубили своята цялостност. Говорим за цялостност на света, говорим за цялостност на нашето съществуване, нашето битие. Умението да бъдем толерантни към себе си, да не се самоунищожаваме самокритиката, в осъждането, обвинението. Това е основната идея на творчеството на Луис Хей. Защото ако ние успееме да се приемем такива, каквито сме, и с любов да се развиваме нататък, защото без противоречие няма развитие. Даже аз не би го казала борбата на противоположност. Това е взаимодействие, конфликт на противоположност, но в любов. С едно желание за развитие, а не желание за самоунищожение. Нашето общество е пристрастено към борбата, към самоунищожението. Тоест, ние изпълваме, ние не се изявяваме като цялостни. Така е света устроен. Дали го знаеме, дали не го знаеме, повечето хора вече се връщат и усещат, че в края на краища съществува някакъв източник на енергия, първоизточник, творец, абсолютен. Няма значение как ще го наречем, дали е Бог, Аллах или Кришна. Всичко това е много относително. Просто всяка традиция, народна традиция, нарича този източник със своите имена. Но тази енергия е единна. Тя е една. И тя работи точно този принцип. Всичко във всичко и нищо в нищото. Коя е Луис Хей? Луис Хей е един от най-ярките представители. За мен лично аз попаднах на нея като автор. Тя е най-велик автор от епохата, нова епоха, която създаде едно течение, което действително да ни подготви за един, те наречени квантове скок, един преход на развитието на нашето съзнание. Тя по най-обикновен и прост начин показва на хора, че в края на краищата всичко, което ни се случва в нашия живот,
е отражение на нашия менталитет, на нашия характер, на нашите навици, да мислим, да чувстваме, да реагираме. И е направила една много добра стройна схема как бихме могли да преодолеем това нещо и да отворим сърцето си за любов, за приемането, за позволението света да съществува такъв какъвто е, да променим своето отношение, да можем да помагаме на хората да се справят с ситуации, които не са лесни в нашия живот. Защото всички ние, повечето, колкото се срещна с хората, чували сме, поне сме чували, ако не сме гледали филм Тайна, Закона за привличането, което разбуни много така пасивното състояние на народите и всички започнат да се пожелават. И след това каза, че нищо не се случва. Естествено, че няма да се случва, защото желанието не стига. Необходимо ние да се настрояме на тези чистите вибрации, когато полето на абсолютните възможности, а това можем да постигнем, когато ние сме притихнали, ние сме освободени от негодованието, очакването, от недоволството, от възмущението, от съденето. Това са все нашите грехове. Точно за тези грехове говореше Христос. Да се покаем, да се освободим и да започнем да живеем в любов. И това е възможно. Как обаче лекува метода на Луис Хей? Вие самата сте се излекувала. Какво се случи с вас? Значи точно за това говориме. Нали, във всички от нас живеят определени убеждения. Когато сме пристрастени към тези убеждения, не умеем да ги пуснем. В никакъв случай да не ги унищожаваме, защото това е нашата по-тъмна половинка. Има естествено светло, но по-тъмната тази, която ни кара да се възмущаваме, да съдиме, да реагираме по някакъв начин. Умението да приемаме това нещо, това ни въвежда на един баланс. Т.е. отрицанието на отрицанието или равноденствието в неравноденствието, това са пак закони на мирозданието. Умението пак да вибрираме в доволство, недоволство, но това да бъде с една малка амплитуда. Ние да ни размахваме това махалото на крайностите на емоциите, на чувствата, а да умеем да концентрираме. И точно това липса на пускането на негативните емоции, пристрастени сме към тревожността, пристрастени сме към контрола, постоянно да контролираме кой какво да прави, на мъжа си, на децата, на колегите, негодованието, възмущението. Това са емоции, които засядат много дълбоко в нас. И когато ние не умеем да ги освобождаваме, те се концентрират в проблем, физическия проблем в тялото. Значи вече и традиционната медицина признава, че в края на краищата в основата на тези тежки заболявания, които споменах преди малко, това е неумението да пускаме стреса. Това е стрес, недоволство, притеснение, това е вибрацията, когато ние усещаме в тялото, в слънчевия сплит. И ако не умеем как да пуснем това състояние, то почва да се концентрира лека по лека в тялото. И сега казах, че нещата върват с много по-бързо развитие, с много по-бърза спирала. При много млади хора, много млади хора регистрират своето висококръвно. Заболяванията, това е сигнал да се замислим какво правим и ние в край на краща своя живот, със своето тяло. И точно в това се стои метода за изцелението, когато ние се научим да освобождаваме тези емоции, не да ги прогонваме, а съзнателно да контролираме. Това е единственото, което ние сме в състояние да контролираме. Това е себе си. Да поемем отговорност за своя живот. Не някой вино, защото нямам пари, за това се разболявам, или защото нямам работа, за това нямам пари и т.н., а да поемем отговорност, че в край на краища, в това, в което ни вярваме, тази вяра ни преподнася, респективно, това, което се случи в живота. Тоест, това е един от законите, който съществува след резонанс. Всяко нещо резонира, издава своята вибрация и привлича към себе си вибрацията със същия диапазон. Това са физически закони, които ние не си прилагаме към себе си, но ние сме такива. Не го осъзнаваме. Всъщност, можем да кажем, че психосоматиката е в основата на учението. Когато психиката ни е болна, се намира отговор върху някой от нашите органи. Това е толкова естествено. Спомнете, когато вие сте били влюбени. Когато сте хвърчали, когато се чувствахте добре. Аз говоря за така споделена любов, когато сме щастливи, защото ни споделената понякога ни вкара съвсем друга вибрация.
вие се чувствате добре. Нито се разболявате, настроението е добро, всичко ви спори. Тоест, вие сте изпълнена с енергия на сътворението, енергията, която ви кара да вибрирате в радост, в любов, сърцето ви е припълнено. Вие не забелязвате негативите, които са покрай вас. Вие само се насочени към това чувство. Говорим и за това. Когато ние се чувстваме добре, когато сме балансирани, тялото ни е спокойно, не стиска тук под лъжичката, не усещаме това вибрация на напрежението, когато така напрегнати сме, дали ще стане, дали няма да стане. Присъстваме момента, живееме този живот тук сега, в тая тънка линийка, която ни разделя от миналото и от бъдещето, защото в край на краища ние сме тук. Какво ще стане след 10 минути? Знаеме, не знаеме. Не може да направим своите планове, да планираме, но точно говорим за тази сила. Ние предполагаме, Господ разполага. И предполагаме, на вас ви се е случило така. Планираме всичко идеално, подготвяме и изведнъж просто не се случат нещата. Ние почваме да се съпротивляваме. Защо не се случиха? А умението да приемеш, окей, що ми се е случило, значи нека да прегледа проекта. Какво съм изпуснала? Може би това, а може би това въобще не е мое. Ако се умеем спокойно и разумно да погледнем на нещата как се случват, без да се обвиняваме и да се критикуваме, защото в край на краища определено може би са дали най-доброто в момента, когато сте проектирали този план, но така с тях може би нещо по-хубаво ви чака, може би трябва да се насочите усилията в друго и в това няма нищо страшно. Ние така се развиваме, ние сме генераторите на енергията, която храни божественото развитие. Чрез нас Господ опознал всичко. И умението да балансираме нещата, умението да пускаме, всичко това ни осигурява по-добро самочувствие, по-добро здраве и умението да получаваме чудеса. Аз се чу, за мен вече чудеса не ги е категоризиран като чудеса. Това е просто начин на живот. Ние не знаем това нещо. Чудесата за нас това тези неща, които ние не можем да разберем, не можем да им дадем обяснение, като вау, чудо, вау, случайност. Не. Опитайте се да вибрирате в тая зоната на златното сечение, златната среда. Опитайте се да задържите състояние и ще видите, че нещата просто се случват. Ви освобождавате място, пространство в себе да получавате тази енергията, да излизате на нивото на тази енергия, където се случват те наречените чудеса. Ако постигаме изцеление, то е благодарение на самите нас. Цялата магия идва от промяната на нашето отношение към живота. Тайната е да се научим да му се радваме такъв, какъвто е. Това е нейното мото в живота. Прекалено като че ли сме обременени в това да се вглъбяваме в проблемите си, в болестите си, в разочарованията си и в един момент забравяме, как да кажа, да хванем живота и да го държим здраво и да знаем, че това е нашия живот и ние трябва да го живеем. Знаеш ли, преди всичко аз бих казала не да се хванем, а просто да се отпуснем, да позволим да се случат нещата и да ни приемам близо към сърцето. Метода на наблюдателя, ние да не се идентифицираме с проблемите, с ситуациите, които ни просто ни засмукват. Разбираш ли, това засмукване няма край. Да гледаме отстрани. Така малко чак. Какво се случва? Имаме проблем за решаване. Няма значение кой. Дали е здравословен, дали парите, дали успеха, дали взаимоотношения с близките хора. Най-тежките те наречените уроци, които ни правят по-силни и по-осъзнати, това са отношенията ни с близките хора, с които живеем. Нашите родители, партньор, любовник, деца. Защото споделяме с тях всеки миг от ежедневието. И много често се случва, хората се влюбват, събират се заедно, изживяват един период от време, след това се развива неумението да контактуваме, да конфликтуваме правилно. Това ни води до разкарането на връзката. Но бъдете сигурни, че в другата връзка, ако не сте осъзнали защо така се получава, какво е в мен, защото преди малко казах, че в нас има емоции, които вибрират.
на определени честоти и те привличат, резонират и привличат същите емоции. Обикновено партньора от нас, това е нашето отражение на такива качества на характера, на разбирането за живота, убеждения, които ние в себе си или не искаме да ги видиме, или просто сме до такава степен сме ги потъпкали, че на нас е необходим някой, който да натисне това копче някъде там дълбоко в нас, да се взривим. Така че, как да го направим? Това е работа. Работа върху себе си, осъзнаването. Откъде имам тези убеждения? Те вършат ли ми добро или не ми вършат? За мен това е много важно. Нали сега е много популярно НЛП-то, т.е. нейролингвистично програмиране. Този метод съществува от много време, но сега е станало много популярно, защото на нас не е лесно да станем сутринта, да станем по люда. Казвам, обичам те, прекрасно, живот е прекрасен, днес ще имам прекрасен живот и всичко не е това. Когато ние си казваме, както нашите родители, ако ни похвалят, браво, ти си прекрасен, ти си чудесен, това ни окрилява. По същия начин действа автосугестията, когато ние работим с огледалото сутринта и се напомпваме с добро самочувствие. Но то работи, но не може да промени, ако имаме така не много благоприятен характер. Той ще ни даде доза добро настроение и в момента, в който ние срещаме някакъв проблем, някаква ситуация, той пак ще ни дръпне в негодование, възмущение, обида, чувство за вина и какво ли не още. И за това Луис, нали, благодарение на Луис, аз съм се обучила на това нещо, курс обучение, как да трансформираме своите негативни убеждения, възгледи в позитивни. Как да се научим да живеем тук и сега и да бъдем цялостни. И такова да присъства. Как да успеем да го пуснем, за да тези убеждения и неприятните черти на характер да не се превършат в болестите. Затова лекуване става. Това е един процес, който ние утре ще имаме един блиц тренинг, на който ще се тренираме така основни неща. Аз много държа просто действително да осъзная, че ние живеем в космоса. Че ние сме подвластни на тая енергия и всичко, което става в космоса. Ние не можем да му повлияем. Не можем. Това е. Тя е пловдивчанка, отличник на випуск 2013 в Пловдивския медицински университет. Заради успеха си на промоцията на випуска беше отличена с приза Златен Хипократ. Насочила се към медицината, защото освен интересна и се струвала динамична и престижна професия. Как се насочи към педиатрията? С това започваме. Една, оказва се, не толкова привлекателна професия за един млад лекар, току-що стъпил на пазара. Тя не е привлекателна от гледна точка на заплащането. Педиатрите са по-ниско платени в сравнение с други по-желани специалности, кардиология, офталмология. Само че педиатрията носи особен дух, носи особено усещане като работа с пациента, което не съществува в друга специалност. И в повечето случаи педиатрията избира лекаря, а не лекаря педиатрията, като това е до характер. Характера на човек се наглася спрямо специалността, която той работи, или обратното. Съответно, на моя характер аз смятам, че пасва тази специалност. Казваш, по-особен дух носи тази специалност. Не е ли трудно да работиш с малкия пациент? Още повече, когато той не може да каже какво го боли, къде го боли. Разчитаме на симптомите. Разчитаме повече на симптомите, разчитаме повече на обективното изследване и в крайна сметка това даже в определени случаи помага повече, отколкото да пречи. Понеже е по-лесно да стигнеш до диагнозата сам, отколкото да се сугестираш от разказа на пациента. Всеки лекар изгражда сам начин на диагноза, начин на мислене и има добри лекари, които разчитат повече на анамнеза, има добри лекари, които разчитат повече на обективно изследване, има добри лекари, които разчитат и на образна диагностика. Така че има различен вид добри лекари. Детската неврология
Всъщност това е амбицията ти, това е нещото, което ти искаш да работиш от тук нататък, нали така? Това е мечтата ми. Това е мечтата ти. Защо? С какво те привлича детска неврология? Детската неврология е необятна. Тоест това може да се каже за всяка една специалност, само че в моите очи детската неврология е абсолютно море. Човек може да се изгуби в нея, обаче може и да се намери. И има случаи, които те изненадват всеки ден. Всеки ден, когато ти отиваш на работа, откриваш нещо ново, нещо различно, научаваш нещо. И мен именно това ме привлече. Че няма да е скучна специалност, която да ме затвори в себе си и аз да се усъвършенствам в рамките на 2, 3 или 5 години. Аз ще трябва да се усъвършенствам цял живот. Всеки ден. Това не те ли плаши? Всеки ден да учиш, всеки ден да се сблъскваш. Но пък в същото време, като че ли трудна специалност, чисто така и психологически действащо, с трудни пациенти се срещаш, с много болка и в техните, и в на родителите им очи. Все някой трябва да им помогне да преодолеят тая болка. Трябва да има хора, които да им помагат. Винаги ще има такива деца, те винаги ще страдат, родителите им ще страдат. И трябва да има някой, който да ги води в този път на страданието. Защо избираш да бъдеш лекар в България? Ти казваш, че не искаш да работиш в чужбина. Не искам, защото открих човек, който да ме научи. Смятам, че е много важно за един млад лекар да има ментор, от който да може да попие максимално знания, да се ориентира в начина, в който да работи за в бъдеще. И понеже аз открих такъв лекар и понеже имам възможността да се уча от него, да правя специализация в тази клиника, затова реших да остана в България. С какво те привлече твоя ментор? С желанието си да работи с млади лекари, още като студенти, с това, че не скъпи знанията си и ги предава на по-младите. Трудно е в днешно време действително се намери такъв преподавател. И може ли нещо да те накара да се откажеш да бъдеш лекар в България? Предполагам, че най-вероятно може и това е точно паричната страна на въпроса. Фактът, че се работи ужасно много за прекалено малко пари и в крайна сметка на мен ми предстои да създам и семейство. Предполагам, че ще ми бъде трудно. Така че не мога да бъда категорична, че ще остана цял живот тук. За сега ще остана тук. За сега си тук. Да. Добре, ти спечели приза Златен Хипократ. Нали така? Всъщност това е отличие, което се връчва на отлични студенти. Ти си един от тези студенти по медицина, които през цялото си изследване си получавала само отлични оценки. Нали така? Добре, поне един път не те ли скъсаха на изпит? Не са ме късали. Имах една по-ниска оценка. Една по-ниска имах в последния курс, която анулирах, явих се наново и я поправих с отлично. Никога не ми е било самоцел да завърша с пълно отличие, да спечеля наградата. Това никога не е била целта ми. За всеки един изпит четях с идеята, че това е материал, който трябва да бъде усвоен и то да бъде усвоен добре. Защото предстои да станем лекари, не може да си позволим незнание, не може да си позволим да си играем с здравето на хората. И съм четяла по-сериозно през годините за всеки един изпит. Това е резултат. Идвало ли е време, в което да кажеш не мога повече? Не. Не е такива моменти. Не, нямало. Не. Нямало. Дори и по-тежки, трудни изпити. По-тежките и по-трудни изпити са по-интересни за четене. Материал е по-интересен. И съответно върви. Освен това винаги съм общувала с колеги, които също са много четящи и заедно сме разгадавали материала преди изпит. Всъщност се превръщал по-скоро в игра, отколкото в труд. И в задължение, което... И в задължение, да. Никога не е било задължение. Какво почувства, когато разбра, че си наградена, когато отиде, за да ти връчат приза на самата церемония?
И бяха емоциите. Развълнувах се. Развълнувах се, да, като обаче винаги в главата ми е стоял въпроса дали тази награда в крайна сметка ще ми донесе това, което искам, т.е. желаното място за специалност. И няма да бъда съвсем напълно спокойна, докато не започна да специализирам. Кога се очаква да започнеш специализация? Ние си говорихме, че има такива административни чисто пречки, които бавят. Не знам. Надявам се да е в началото на следващата година. Само, че не знам, не зависи от мен. Тук ли ще специализираш? В Пловдив. Добре, благодаря ти за този разговор, тъй като нашата среща е в навечерието на Рождество, на Коледа. Едни много хубави празници, в които като че ли всички някакси отваряме сърцата и душите си за добрини, за хубави неща, за приятни емоции. Какво ще пожелаеш? На себе си, на... Здраве. Здраве, това е. Да. Нищо друго, само здраве. Това не е моята работа, да провокира мисълта. Заслужава се да отделим това време, защото това е училището на живота. Това е умението да живееме, не да го пропиляваме живота. При мен се случи така бая късничко, въпреки че цял живот съм се занимала с някакви практики, нали, като автотренинг беше популярен, нали, прочистването на организма. Няма значение откъде започва, дали от здравето си, съдението за тялото, дали от менталното или да използваме някакви молитви. Все някога ще се случи нещо, което ще се отвори пред вас. Но казвам, че просто няма време. Аз не съжалявам, че късно съм започнала с на 53 години, изкарах второ висше образование. С менталитета на хората около. Аз кажа, за какво ти е? Я се гледа внуците, я се гледа старините. Откъде накъде? Аз нямам възраст, нито вие имате възраст. Усетете го и не мислете за това. Има ли много хора вече, които искат да се преобразят, да обърнат внимание, да променят съзнанието си? Много хора. Нали, във Фейсбука е моята страница, Татяна Рачева е моята страница и Излекува живота си Луис Хей страница. Изключително много хора взимат активност. Колко са готови за промяна, не знам. Не всеки разполага с потенциал от смелост, нали, да излезе от зоната на комфорт, защото нещата, към които сме свикнали, може да не са много приятни. Аз го наричам така ароматно блато от определени конкременти. Стоим, но ни е топло и познато. Да извадиш крака, да я излезеш на чиста морава, без да я виждаш, защото ние обикновено правим стъпки, когато виждаме и сме го пипнали, усещаме, някой ни е казал, че там е по-хубаво, тогава правим това. Но без да виждаме какво ще стане, за какво ще говоря, да речем, как няма да обсъждам тази или тази колежка, как няма да критикувам това, какво ще прави, с какво ще се изпълни моя живот. И страха, преди всичко, дърпа назад. Така че има много хора, които се интересуват, това е тяхното развитие, и има хора, които желаят да работят върху себе си. Това е вече труд. И този курс ни с Киро, с проект Вътрешен компас, организираме най-вероятно края на януари месец. Това е курс, който е разделен на модули и ще почнем да се учим как да работим върху себе си, как да се направим дъня, което да ни позволява да бъдем в хармония, в баланс, как да се случат нещата при нас, как да се променим отношението към парите, защото парите в България е много болезнен въпрос и обикновено хората, които се ориентират духовно, казват, духовни знания не се плащат пари. Викам, чакай, моля, ти искаш да получиш нещо, което е най-скъпото на света, без да дадеш. А принципът е такъв. Не можеш да получиш нищо преди да си дал. Това е само символ. Това е само символ. И обикновено това се случва при хора, които не умеят да приемат живот. И при тях се получава така и с парите. Тези хора, които успяват да се снабдят с голям капитал, това са неговите добри научни уроци в миналото и му се дава подарък. Ако той не го осъзнае, че той е подарък, той притежава и да върви нататък, да се развива. Да развива такава, как се казва, излезе ми думичката,
благотворителност, да работи върху себе си, да става все по-добър и по-добър, като специалист, като човек. Той успява да примножи своя капитал и да расте нататъка. За мен такъв пример, бих казала, е Мадона. Тя е тръгнала буквално от низините. Не винаги генетичните заложби казват, че професор ще се роди семействен професор. Няма такова нещо. И просто дава се подарък на този човек. Айде, извари този път, който е в мизерия, в труд, в какво ли не унижение. След това ще видим. Тя направи този път. Тя живя определена период, когато аз гледах нейните първи концерти с моето старо убеждение. Боже, как може такова нещо? И след това просто нещо стана. Ама тя няма глас. Такъв, който да може да изкънти за цялата планета. Но тя има вдъхновение да работи. Е тук разликата. Господ дава таланти на всички. Колко много талантливи гласове има, които не могат да просперират. И не защото светът е такъв, а защото просто те не могат да притеглят ситуации, подходящи хора, които могат да им подадат ръка и да се покажат. В своето недоволство, че ето тази с такъв глас, да речем, защото сега идвам точно от една музикална среща, нали, нищо не е, обаче кой лансира така? Ами лансира, има вдъхновение, има желание да бъде тя. Тя иска да го прави от сърце. И разбира се, не за твоя сметка. Направи го ти. Пожелай го от сърце, когато сме прочистени от своите грехове, т.е. всички тези неща, за които съм споменала, завист, възмущение, негодование, недоволство, а умението да приемеш успеха на друг, това е много голямо постижение. Да, парите се правят така. Когато ти позволиш да дойдат в твоя живот, когато ти позволиш живота да приемеш такъв, какъвто е. Тя е направила. Тя работи с вдъхновение, започна да се занимава с духовни практики и е просперираща, изглеждаща прекрасна като момиченца на своите 54 години. Ме навърши сега. Жива, здрава и продължава да работи. Някои хора, които са много по-талантливи, велики, които изгоряха като факли, не успяха. А нашата цел е в край на краища да я живеем в живот колкото може по-дълъг, в просперитет, успех и радост. Или светла им памет на всичките музиканти, които не успяха да преминат достатъчно години да раздават своята светлина и таланта на хората, но живот е такъв. Това е техен път. Така че смятам, че е много хубаво тук да се живее. Животът е прекрасен, аз много обичам. Обичам България, обичам Пловдив. И нека да се научим да го живеем в радост и да позволим да бъдем живи, здрави, дълги години. Всеки един от нас иска това нещо. В навечерието на тези светли празници, бъдни вечери и Рождество, наистина, какво да си пожелаем, освен да бъдем по-добри и да се научим да живеем живота си, така ли? Първото, което да се каже, нека да бъдем себе си, да приемаме себе си, да уважаваме себе си, да бъдем честни към себе си. Всичко това ще рефлектира в пространството. По този начин ние ще притегляме истински хора, честни, прекрасни взаимоотношения, ще можем да преоткрием своя потенциал и да се радваме на живота. Животът е прекрасен, България е прекрасна, всичко имаме, всичко зависи от нас. Това, което ние получаваме в резултат на правителство, на ситуация, на всички тези неща, това е резултат само от нашето мисли, нашите нагласи. Нека да бъдем по-добри и към себе си, и към другите. Да бъдем истински и смятам, че нещата много бързо ще почнат да се променят.